Привет в Рецепти за живота! Знаете, че ви обещах, че на това място ще споделяме изключително и само полезни и практични неща, които могат да направят ежедневието ни много по-добро. Един от най-сигурните начини да се чувстваме добре в нашето ежедневие е като спортуваме безспорно. Днес съм в Yoga Vibes и съм заедно с Димитър Стефанов. Здрасти! Здрасти, Славена! Здравейте! Това е човекът, на чийто клас попаднах веднъж супер случайно и оттам нататък толкова много се пристрастих към начина му, по който показва нещата и по който ги комбинира, защото са упражнения, които могат да бъдат направени абсолютно навсякъде, с много леко, средно и по-интензивно натоварване. Въобще всеки според мен може да припознае себе си и затова го помолих да ни покаже една тренировка, която може да си направим абсолютно навсякъде, като пътуваме, като сме вкъщи, като сме навън. Можем сами, можем с децата, може да се комбинира по много начин. Сега спирам да говоря аз, защото ще ми трябва този въздух за след малко. И почвам да си говоря, тя ще тук ще се концентрирам. Тренировката, която ще направим днес, йога упражнения с кондиционни упражнения. Така че нека да започваме, да не губим повече време. Ще започнем с лека загрявка на тялото. Това, което ни е нужно, е да имаме постелка или килимче, нещо по-мекичко, да не сме на земята. Да започваме. Почваме. Заставаме на постелката. Заставаме. Ръцете са до тялото, стъпалата са събрани едно до друго. Брадичка надолу и нагоре започваме да вдигаме. Ето така накланяме главата назад и напред. Тоест шията се опъва отзад и отпред. Две. Едно. Център. Сега накланяме главата наляво и надясно. Три. Две. Едно. Център. И сега кръгови движения с главата. Тези упражнения на пръв поглед изглеждат много елементарни и направо маловажни, но всъщност са много важни и ценни за подготовката на тялото. Сменяме посоката, за да може да се избегнат контузии. Три, две, едно. Сменяме посоката. Три, две, едно. Сменяме ръката, завъртаме назад. Едно, сменяме посоката. Раздвижваме. В едната посока, кръгови движения. Още едно кръгче завъртаме. И когато тялото е най-долу, сменяме посоката. Три, две, последно. Едно. Фокусът е това да задържиме баланс. Да не паднеме и да раздвижиме тазобедрената става от дясната страна. Айде сега да от лявата. Вдигаме ляво коляно и назад завъртаме. Сменяме посоката. Днеска може би повече за крака и за корем ще е тренировката. При нас жените това винаги е валидно. Да. Събираме стъпалата, събираме колената, поставяме дланите върху колената, свиваме ги и завъртаме в едната посока и сменяме. Три, две и едно. А така сменяме посоката, сменяме кръчето, посоката. Чудесно! Сега заставаме си отпред на постелката, ако имаме постелка. Поставяме ръцете пред гърдите, вдишваме хубаво, се протягаме нагоре. Сега едно искаме да докоснем тавана. И издишваме хубаво, надолу се навеждаме. Стъпваме с две стъпки назад и влизаме в тъй наречената дъска. Разтваряме стъпалата малко по-широко и завъртаме таза в ляво и в дясно, така че петичките да докосват пода. Стъпалата се завъртат на вътрешен и външен ръб, докосват пода. Използваме коремните мускули. Три, две, едно. Център. Спускаме таза надолу, изпъчваме гърдите напред, дишваме. И на издишване стягаме силно корема, отново се връщаме в дъска. Седем пъти. Седем. Шест. Пет. Дръжте раменете над китките през цялото време. Четири. Когато сме горе, опашката е подвита навътре, корема е супер стегнат. Три. Две. И едно. Супер. Таза назад, в кучо гледащо надолу.
От тук дигаме петичките високо, свиваме коленете, без да докосват пода. Виж, тук, оп, седалището тия към петите и изпъваме коленете. 10 пъти. 10. 9. Точно така. 8. 7. 6. Старайте се седалището да отива близо до петите. Назад, назад, назад. А, така. 5. 4. 3. 2. Последното. Задържаме. Колената са на няколко сантиметра от пода. Дръж. 4. 3. 2. 1. Изпъваме краката. Гърдите натискат към бедрата, а петите натискат към земята. Трудно. 3. Нищо. Колкото можем. 2. Това е много важно. Не сме на състезание. Не може да се сравняваме. Винаги ще има хора, които са по-напреднали и такива, които са по-начинаещи. Затова правиме нещата така, колкото нашето тяло има възможност. Десен крак вдигаме нагоре. Добре. Десен крак стъпва между ръцете. И вдигаме ръцете нагоре в тъй наречения висок напад. Тук целта каква е? Малко по-напред стъпалото, коляното свито. Коляното да е на нивото на глезена. Отзад петичката е максимално вдигната нагоре. Опашката е леко навътре прибрана, коремчето прибрано. Отзад коляното е съвсем леко свито. Супер! Краката са ангажирани един към друг. Сякаш искат да се съберат в изометрия. Активираме седалището и задното бедро на десния крак и предното бедро на левия крак. 3, 2, 1. Накланяме напред торса. Тук ръцете, главата, торса и крака отзад са в една линия. 3, 2 и 1. Вдигаме ляво коляно нагоре. Изпъваме напред левия крак. Може ръцете да свалиме пред гърдите. Хубаво изпънато кръчето. Спускаме го надолу изпънато. И вдигаме 10 пъти. 10. 9. 8. С кратка пауза горе. 7. 6. Не бързи. 5. 4. 3. 2. И едно, задържаме крака. Хубаво изпънат. Ръцете напред. Протягаме се напред. Навеждаме гърдите напред, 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 напред. Дръж кръчето, дръж кръчето. 3, 2, 1. Свиваме крака. Хващаме стъпалото с лявата ръка. Дясната е леко напред за равновесие. Изтегляме гърдите леко напред и коляното назад. Задържаме тук. Баланс на върху десния крак и разтягане на предно бедро на левия. 3, 2, 1, стъпваме, отново се протягаме нагоре, вдишваме и надолу се навеждаме. Издишваме. Отново две стъпки назад в дъска влизаме. Чудесно. Този път ще слезнем в ниска дъска, на лакти. Добре. Сега в ниска дъска сме. Тук много е важно лактите да са под раменете, да не отиват прекалено назад, защото раменете ще дойдат напред и ще има голямо напрежение в тях. Тук целта е стягането на коремните мускули също. Сега ще се завъртиме на левия лакът, на странична дъска, на ляв лакът, точно така. Ще сложим дясна ръка тук на кръста. Само да попитам, през това време тая ръка така ли е или е така? Може да се завърти. Може да се завърти навътре за по-добра опора. Така. Да, тук фокуса ще е в странични коремни мускули. Спускаме сега таза надолу и го вдигаме 7 пъти. Като тук целта е да образуваме арк. Точно така, спускаш додолу и вдигаш. На който му е трудно да спуска додолу, може да прави по-малки движения и по-малко бройки, естествено. Който е по-напредно, може да направи повече бройки. 4, мисля. 3. Аз по друг начин ги помислих. Така ли? 1. Връщаме се в център. Да, така. Добре. Сега раменете малко по-назад. А, така. Не лактите, а раменете. Лактите по-напред. Спускаме надолу таза, докосваш се с бедра пода и се връщаш отново горе. Стягаш корема. Пускаш надолу.
Вдигаш и стягаш корема. Давай още 5. 5. 4. 3. Дигай. 2. Точно така. 1. Задръж тук. 5. 4. Прибери опашката навътре. Това е ротация на таза. 2. 1. Отпускаме надолу тази. Браво. Лягаме по корем, преместваме ръцете под раменете. Добре. И сега ще направим няколко кобри за активация на гръбните мускули. Отлепяме, вдишваме надолу. Издишваме. По-малки движения. Е така. Супер. Тягайте седалището. 1. Обръщаме пръстите на краката и се вдигаме отново към куче, гледащо надолу. И сега по същия начин. Вдигаме петите, свиваме коленете, седалището отива назад към петите и изпъваме коленете. 10 пъти. 9. 8. Точно така. 7. 6. 5. 4. Много хора правят грешка тук, да отидат директно в дъска. Трябва да останем като в куче гледащо надолу. Това, така се казва тази поза. 2. Още веднъж. Добре, давай, че уточни, задържаме. Позата се казва така. Да, изпиваме коленете и задържаме. На няколко сантиметра са коленете от пода. 5. 4. 3. 2. 1. Изпъваме краката в куче гледащо надолу. Точно така. Гърдите натискат към бедрата, гръбчето е изправено. Ако гърба тук ни се извива и ни е много трудно да натиснем назад, може леко да се свити коленете. По този начин позволяваме този ход движение отгоре да може да се преверят навътре гърдите и да стане изправен гърба. Ляв крак нагоре. И ляв напред стъпва. Дигаме ръцете нагоре. Отново сме във висок напът. Вече сме на другата страна на другия крак. Ето, веднага си спомни. Опашката навътре, ротация в таза, коремчето стегнато, прибрано, коляното надглезена. Малко по-напред. Чудесно. Отзад петичката максимално високо. Топ. Браво. 3. 2. 1. Накланяме торса напред. Изпъваме задния крак. Чудесно. Дръж така. Тежестта сега тук е изцяло върху левия ни крак. 3. 2. 1. И ясно коляно напред и нагоре. Изпъваме. Спускаме. Вдигаме. 10. 9. 8. 7. 6. Има кратка пауза горе, за да може да е по-ефективно упражнението. 5. Изпуснах ли я? 4. Случва се. 3. 2. И 1. Чудесно. Свиваме коляното, хващаме стъпалото. Лявата ръка напред за равновесие, гърдите леко напред. Изтегляме назад коляното и да се усети разтягане в предно бедро. За да усетиме как фасцията се разтяга, може и брадичката да опънем нагоре. И от така усещам изцяло разтягане до коляното. 2. И 1. Пускаме кръчето долу. Ръце нагоре. И надолу се навеждаме. Издишваме целия въздух. Чудесно. Добре. 2 крачки отново назад. Слизаме на лакти. Странично на десен лакът. Може да се завъртиш, да си с лице към камерата. Чудесно. Добре. Спускаме надолу и вдигаме 7 пъти. 7. 6. 5. 4. Браво. 3. 2. И 1. Спускаме се долу в ниската дъска. Сваляме лакътя долу. Добре, премести се напред. Чудесно.
Тук спускаме таза и го вдигаме 7 пъти. 7. 6. 5. 4. 3. И сега ще стане малко по-предизвикателно. Едно, ще задържиме тук. Тук задържаме. Десен крак свит към тавана. Свит. Така. Коляното нагоре и надолу. Надолу, надолу, нагоре. Надолу, нагоре. 8. 7. 6. 5. Натискайте силно с лактите. 4. 3. 2. 1. Стъпваме. Ляв свит към тавана. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Стъпваме. Задържаме още 10. 9. Натискай още малко. 7. 6. 5, 4, 3, 2, 1, лягаме по корем. Браво, машина! Супер! Супер! Свиваме кръчетата отзад, нямаме много време за почивка, после ще си почиваме, свиваме краката, хващаме ги с ръце стъпалата и сега ще направим позата лък. Вдигаме колената и гърдите от пода, задържаме тук, много внимавайте. Ако усетите опъване в връзките на колената, веднага връщате надолу напрежението. Браво, супер! Словена е много гъвкава в гърба и тези извивки назад много добре и се получават. Две. Само те. Не само те. И пускаме кръчетата, отпускаме се надолу, пускаме стъпалата, слагаме ръцете до гърдите. По този начин, за да може предмишницата да е перпендикулярна на пода. Тоест, те не са под раменете ръцете, а са точно така, както са в момента. Добре, обръщаме пръстите на краката. Отлепиме колената. Малко по-събрани краката. Добре. Стягаме корема и натискаме силно с ръцете и се вдигаме в опора. Добре. Таза назад. В куче гледащо надолу. Добре. Десен крак нагоре. Този път контршпиц. Това е контршпиц, така е шпиц. Контршпиц, шпиц, контршпиц. Там е в контр. Завъртаме пръстите надясно на десния крак. Таза се отвори в дясно, виждате ли? Добре. Спускаме кръчето надолу и го вдигаме. 10 пъти. 10. 9. Додолу тук на това. Спускаме. Моля, догоре? Додолу ли го спускаме? Додолу, да. И вдигаме. Тук натоварваме горните готелоси. Мисля, че готелос минимус най-отгоре, нали? Усещаш ли тук отгоре сега? Максимус го усещам в момента. Максимус. И максимус, и минимус. И медиус. Добре. Колко станаха? Броиш ли? Останат ми 3. 1. Добре. 2. 3. Задържаме. Завъртам обаче пръстите надолу. Така таза се затваря надолу. Чудесно. Коляното отива към гърдите. Раменете над китките. Спускаме надолу коляното като асансьор и го вдигаме към гърдите. 10, 9, 8, 7, 6, точно така. 5, 4, още малко, поеми си въздух. 3, спускаме и вдигаме. 2, 1, задържаме коляното близо до гърдите, натискаме силно с ръцете, корема е супер стегна, дръж, 3, 2, по-напред, по-напред коляното, 1, стъпваме между ръцете. Чакай да стигна там. Така, стигаме, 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 ръце нагоре. Добре. Така. Супер. Добре, сега сваляме ръцете на ханша, ляво коляно надолу и вдигаме, 10 пъти. Тялото се движи надолу и нагоре. Не се накланяме напред, не правиме така, само с задното коляно. 1. Свиваме коляното на няколко сантиметра и задържаме. 5. 4. 3. 2. 1. Ръцете напред. Изпълваме задния крак. Вдигаме петичката отпред.
А сега? Добре. И с другия крак стъпваме отпред на пръсти, в стол на пръсти. Клякаме малко по-ниско. Задържаме. Петите са максимално високо. Максимално високо. Преместваме ръцете пред гърдите и пружинираме. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 и 1. Ръце на пода. Десен крак назад. Аз почнах от 8, да знаеш. Добре. Пружинираме нагоре и надолу. 5, 4, 3, 2, 1. Сменяме краката. 5, 4, 3, 2, 1. Смяна. 5, 4, 3, 2, 1. Смяна. 5, 4, 3, 2, 1. Дъска. Добре. От дъска коленете може да сложим долу. Свиваме лактите назад, раменете се напред. Изпълваме лактите. Пълваме краката. И назад. Таза и нагоре. Ляв крак нагоре. Контршпиц. Това е контршпиц. Така е шпиц. Контршпиц. Шпиц. Контршпиц. Ставаме в контр. Завъртаме пръстите наляво. Точно така. Добре. Пускаме надолу кръчето и го вдигаме. 10. Точно така. 9. Лявата, дясната петичка натиска към пода. Точно така. Супер си. Добре. 4. Малко кривиш. А така. 3. 2. 1, задръж нагоре, завърти пръстите надолу, таза затвори, а така, 3, пускам, 2, дръж, 1, коляното към гърдите, раменете се преместват напред, над китките. Много е важно раменете да не отиват пред китките, защото се натоварват китките. Ето, да не са пред, да не са, а така, да са точно над. Коляното е към гърдите, а така, спускаме сега надолу. И вдигаме. 10, тук. 9. Раменете стоят статично на едно и също място. Стой там. Измори се. Айде, последно. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, задръж. 5, 4. Раменете малко по-напред. 3, 2, 1. Стъпвай отпред. Машина. Браво. Ще ми се откъснат ръцете. Ръце на... Трябваше крака да правим, не? А това вярно ли, че не, ти се натоварва там, където ти е най-слабо място, така да се каже? Еми, така го усещаме, пък дали се натоварва. Дали е така, не съм. Защото като е по-слабо, го усещаме повече. Добре, айде вдигаме се във висок напът. Може да завъртиш на другата страна. Чудесно. Добре, ръцете на ханша. Айде сега дясно коляно надолу и нагоре. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Свиваме коляното на няколко сантиметра от пода и задържаме. Тук краката могат да теглят един към друг изометрично и усилието става доста сериозно, между другото. На Славена никак не е лесно в момента. 3. Почивам се. Почиваш се, нали? 2. 1. Добре. Повдигаме се. Сега няма да правим стол на пръсти. Повдигаш, изпъваш десния, левия крак, извинявай. Той е там. Стоя. Просто го изпъни. Завъртаме се напред. Отваряме пръстите на краката навънка и клякаме. Чудесно. Тук е много важно коленете да сочат посоката на пръстите на краката, защото може да попрецакаме нещо в коленните връзки. Готова ли си? Клякаме по-ниско. Пружинираме. 10, 9,
8, 7, 6, 5. Известен съм с това, че много бавно броя. 4. Потвърждавам. 3. 2. 1. Задържаме. Ниско колкото можем. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Изпъваме краката. Завъртаме петите навънка, за да може пръстите на краката да сочат напред. Вдишваме. И надолу се навеждаме. Издишваме. Слагаме ръцете на земята и се навеждаме колкото можем надолу. Точно така. Я да видим сега колко сме мобилни. Я да е дясната ръка по средата. Лявата. Лявата по средата. Дясната зад нас. И да седнем. Туп. Туп е ми, да. Трябваше може би да е по-деликатно. Събираме крачетата. Леко ги стръскаме. Завъртаме краката. Лягаме си на едната страна. В случая сме на дясна страна. Поставяме дясната ръка. Ето така близо до тялото изпъната. А лявата зад главата. Тук упражнението е следното. Ще вдигаме торса и краката едновременно, докосвайки лакът и коляно. С този лакът тук се подпираме и си помагаме. Пускаме надолу и вдигаме нагоре. И така 15 пъти. На страна. Добър айде човек. Айде, Зан. Готови? И 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 и 1. Сменяме страната. Готови? Не. 3. Не си готов. И... Айде. 15. Микрофон. 14. 13. 12. 11. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. И 1. Сядам. Така. Сега ще направим една поза, наречена обърната маса. Поставяме ръцете до седалището. Вдигаме седалището. Да спите колене. Поглеждаме нагоре. Тягаме долната част на гърба. 3, 2 и 1. Сядаме, лягаме по гръб. Ти ще можеш да легнеш по гръб? Ще мога, ще си премести микрофона. Место на микрофоните. И вие вкъщи също. Ще направим едно упражнение, което не всеки може би ще успее да го направи. Така че ще внимавате. За сега сме в нисък мост. Тази е повдигнат. Може да останем тук за момент. Тези от вас, които имат желание и намерение, слагаме ръцете под раменете и се вдигаме на висок мост. Вдигнах всичко. И 5, 4, 3, 2 и 1. Спускаме се надолу. Хващаме с ръце коленете и притискаме към гърдите. Насочваме чело към коленете и се свиваме на топка. Държаме дясно коляно. Изпъваме левия крак напред. Хващаме палец с дясната ръка на десния крак. Изпъваме нагоре десен крак. Само с едната ръка трябва. Едната ръка, другата, лявата може да
сложиме върху лявото бедро. Разтягаме. Ако е много трудно, може кръчето да е свито. 3, 2, 1, чело. Към дясно коляно. Малко трепери кръчето. Незабележимо. 2, 1. Свиваме лявото коляно и слагаме десния глезен върху него. Хващаме го с ръце, като тук дясната ръка минава между краката, за да може да хване коляното и задържаме. Тук целта е да разтегнем седалищните мускули от дясната страна в случая. А, така е Словена, много добре. Се мъчи. И супер. Браво. 3, 2, 1. Хващаме и двете колена. Лека засилка. И сме готови. На първо място благодаря страшно много за страхотната тренировка. По принцип са малко по-дълги тренировките. Аз помолих Димитър да направи нещо, което да все пак бъде съвместимо и с епизод тук, но това няма да ни е последната тренировка заедно със сигурност, защото ще си го превърнем в традиция, тъй като това е едно от най-хубавите неща и един от най-наистина полезните начини да се почувстваме добре. Затова сега ви препоръчвам да си отделите тези около 30 минути и да направите нещо страхотно за себе си. Благодаря ви!